населени места се отстраняват аварии по мрежата. И в края на емисията припомням, че до 10 септември е въведена временна организация на движение по второкласния път Търговище Разград Кубрат Утрата в района на Кубрат. Причината за това са ремонти по улица Добруджа в града. Водачите, които пътуват в посока Тутракан, ще бъдат насочвани по улиците Цар Иван Асен, Дунав и Добруджа, а колите, които се движат в обратната посока, ще минават по улиците Дунав, Цар Иван Асен и 8 март. След новините е прогнозата за време. За мъгли на места предупреждават метеоролозите. Още за времето днес от Мирослав Петров от Варненския филиал на Националния институт по метеорология и хидрология. Ще има промелива облачност. Тези дни все още ще е без валежи. Ще докъсва.